Ако имаш псориазис и още вярваш, че само кремовете ще решат проблемът, това видео е точно за теб. Знам как е. Мажеш, спираш, връщаш се. Започваш да си мислиш, че просто така ще е завинаги. И ние мислихме така и честно това мислене ни държеше на едно място години. Докато не осъзнахме, че кожата не е проблема, тя е сигналът. Докато гледахме само отвънка, резултатът беше временен. Когато започнахме да бъдем по-последователни всеки ден, навици, избори, приоритети, тогава нещата започнаха да се променят. Ако и ти усещаш, че се въртиш в кръг и ти писна от проба грешка, пиши ми, аз не давам съвети. Говоря с хора, които искат решение. Не дей да отлагаш.